Hola, acá Alex Game, Alex Game, Alex Game, Alex Max. Io ascolto canale terzo bunları Alex Game, sotto venitra stanno scritti. Vedremo, adesso che posso comprare questa linea che in studio. Su vole mene običajni tradiciji za Новогодия, което ще 2 дена по света, различни навсякъде. Ако искате, който дайте пас нагоре, който дайте пас надолу, коментирайте вие след това и разпорете с вашите приятели. И нека започнем. Така, първо, в едно. Това е началото страна в Германия. Германия е друго нещо за държавата, това се малко по-свикава и след това се пуска студена вода да се ликва по ще се получи. Преди това се използва, след като обявена за опасна, може да се купят конкретни скалани. Формите, които се образуват, се атакуват като предназначението за година топка, означава късметите с частен пас, рискувани начинания 2, носене на червено или бяло дано, Италия, Испания, Бразилия. В Италия, Испания носата на червено лънка на мъжкото се счита за символ късметна и подводи. За късмет и подводи. В Испания лъчно различна доста трябва да е и много. В Бразилия също Бразилия не може да стане. В Бразилия път белия цвет е силно на късмет, за спокойствие на това много бразилци избира да носят изцяло бели туалети. 3. Ядене на 12 розови зърна Испания, Латинска Америка. Испания, Мексико и други страни се смисъл, където гостите на годишната трапеза. Според традицията се символите проекта за годината трябва да дадете по едно грозна стейк и удар на часовника в полунощ. 4. Перката за кралския стол е Франция. С известна дистанция към добрата храна на много години вие правите казал ниво Ревелин, дела станция, Силвестере. Според традиционната тесна се гъши дръг, печена гъска или пулка. Повечинки много шампанско. Място, че този искам перста не се боят през новата година. 5. Основното читане в Япония. Това семейството се посрещат новата година, като се отгоре до отгоре до последния в Япония. До последния, който може. След това кръстяват с естествения като бамбук, борови клонки и цветвена сиви, за да привлекат късмет. 6. Всичко кръгло в Филипините. Езите на Филипините кръглите в пълен символ на пари и богатство. Затова в нагледна нота носи беси на точки и ядат кръгли храни, а не доси, за да превесят просперитет. 7. Разходка с куфър южна на долната част на мозъка. Ако читаете много пъшеста само в Иен или 20 на 31 декември, като Колумбия и Венецуела носят празник около дома и дори този да се връща по година.
Супер, значи ние да Дания. Докато повече хора се представят едно се върши късмет, Дания се спомня на приятелски щастие. Да станете чупа чини и чаши на вратите на входа, за да оставят пушкането да бъде да продават успех за новата година. 9. Пийте и желанието. Пиене на шампанско се рецепт на растение специален нюанс. Там хората пиеше желанието си на лист хартия, изгаря се претърсваш на малко и го изпива. На здрав бъдене на мечтите. Новата идея е време за нови неща, през нови за живота. Опитайте някои от тези 34 краища на света, за да идет 20 минути на края на този празник още по-специално. Независимо дали изберете червеного, да изядете 12 върна или действително се важат много надежда и радост. 10. Тъй като аналогичното, т.е. тук пием само шампанско. При нас в България, както е наречено, се пие шампанско на много точно в 00 часа. Защото това е още от много древно, което при вас ще казвам, аз предлагайте да кажа в България. И за това ние си пиеме само шампанско на много години. Това ни е традиция. На другите кръща по-ушите са съвсем други. Ако вие се прекъсвате, дайте пас нагоре, кликайте, дайте пас нагоре, абонирайте се за канала на Снеги Юмор, Алекс Димитридис. Слънчев, по-скоро няма да се следва шейтанки, както казва, ще променимото. И разправете с вашите приятели и разправете с още много хора, за да може да имате праздни, да имам повече абонати чисто. Не е possible. Както е в всички. Също така, може да ме поставите в социалните мрежи, има хиляди, но няма как да се пише. Трябва да го стича навън и така. И това от мене.